ти напускаш кораба. Да. Но трябва да сдаваме един по един. Моля се, не ме карай да използвам насилие към тебе. Не искам. Ако го изпишеме, той до 3-4 часа вкъщи ще си отиде. Седно, че си в една пещера, тъмна, без осветление, една дупка. И имаш едно въженце, което е към изхода. Въженцето към изхода е това мъркуче.